Дамјан Продакшн. Един подарък от Дамјан и Люси за Радинка и Ники от Литаково, за тяхните прекрасни 3 дечица. От мама Ради и тате Ники от Литаково, за Зоя, за Крисо и Али, за сърцата на мама и тате. Като казват Руди и Ники, нашето богатство са нашите деца Зоя, Криси и Али. Ще си гледаме децата, ще ги гледаме как безгрижно растат. От нищо няма да ги лишим. Ще си гледаме децата, ще ги гледаме как растат от нищо. Като пенел е Ради, Тайла, Хоро, Ромо, Ники, Мечафенге, Хамера, Дево благодарно съм, че Дианман, Зоя, Криско, Али, мама Тайо, тате, всичко каден ленге. Мича е Зоя, Мочаво Али, Мочаво Кристияне, Одевел Дяманге, Мичия е Зоя, Мочаво Кристияне, Мотикно Чаворо, О Александъре, Путрен Манге, Мо Вило Кайдикена, Мо Алав Мечавен Горо, Мичайори принцеса, Мечавроре принцора. Като пенело е Ради кръвта вода, Не става като пенело Ники. Бут-бути ме какера в тументе бари Араф. Като казва Ради да имаш синове, богатство, подкрепа за цял живот, сине ти Кристияне, сине ти Али, обичам ви, разберете. Като казва Ники, да имаш дъщеричка, богатство, подкрепа за цял живот. Зоя, ти разбери, обичам те завинаги. Като казва Ради Ники, на мама и тате душата, на мама и тате сърцата, на мама и тате живота, за нашите деца, за нашето бъдеще. нашето богатство сте вие, Зоя, Кристиян и Али. Като казва Ради Ники, На мама и тате душата, на мама и тате сърцата, на мама и тате живота, за нашите деца, за нашето бъдеще. нашето богатство сте вие, Зоя Кристиян и Али. Дамјан Продакшн.